Те общинарите бяха прикепили. Айде да ходим вече. Аз да пия други хора. Извели ръчички, ще извели. Виж, няма вече свободна чешма. Пият хората нам. Айде да ходим. Жадни. Кой е това? Кестенче? Айде нагоре. Има хора, мама пият там вода. Няма, ще го измием вкъщи. Ела, вкъщи ще го измием. Ама, не ме. Ай, остави детето да си изми кестина ми. Айде, браво. Айде. Браво. Айде. Да, на мокро. Вие си го измиете, нали?